Имаш парене в гърдите и добавяш още оцет. Това е като да гасиш огън с бензин. Ако имаш парене в гърлото, рефлукс, чувствителни зъби, гастрит, усещане за връщане на киселина, последното, от което се нуждаеш, е още киселина. Стомахът има защитна лигавица, хранопроводът няма. Когато киселината се връща нагоре, тя дразни тъканите. Някои хора мислят, щом има киселина в стомаха, защо да не добавим още? Истинският въпрос е, защо тя се връща? Често причината е отслабен сфинктер, преяждане, напрежение, късно хранене. Това се решава по различен начин, не с повече киселина. Във Viber общността сме описали как да намалим рефлукса и подуването по щадящ начин. Ако искате решение, а не още една лъжица, кликни върху заглавието на видеото. Там е линкът.